4 градуса, вчера го мерих, вече стаите стават 24 градуса. Вчера ми дадоха тук разни движими паметници на културата, ето ги, които, каквото намерите като движим паметник на културата, говориме, монети от преди 1800 година, парчета, част от апликации, всичко ми се носи, ми се дава. Документираме го и Влади в понеделник дава му с една такава карта, за да може той да си опише тези неща
според периодите, Тракия, Рим, Гърция, независимо какви са, Турция и така нататък, къде е намерено. Да могат да си направят, и да си направят някакво проучване, поне малко и на тех да им помогнем. Така че и тези неща ги направих. Търсите, сега време за търсене нямате, имате търсите колкото искате. Значи максимално е хубаво, те дават го времето да се поправи след обяда, утре го дават и слънчево, така че основно е това. Надявам се да намерите. Другото, каквото намерите, други неща на колегата, той е донесъл апаратурата и Жоро да правиме анализ, радаров лицетен анализ с апаратурата. Така че археологията и историята при мен, другите неща при него. Елате да ви дам сега по една карта и тръгвате живот и здраве. Дай една за нашия екип. Така, искам след това карта да ми ги върнете. Утре пак ще ви давам. Време да ги запливат. Ще се движим всичките заедно, колко карти трябва да има. Да, бе, вие ще сте горе-долу група, така че толкова много карти не ви дам, вие тръгвате. Така че ориентирате се лека по лека, тръгвайте през гората. Чат пас свиркате. Преди ли ще става да викаме, че не води? Значи голямото днеска тук действа. Днеска да, само на голямата поляна. Основно на голямата поляна. И внимавайте. Пожелавам ви успех и дано намерите нещо интересно. Днеска в Вестник Марица има цяла статия в днешния брой за експедицията. Така че надявам си момчиите да се просяват. Това е хижата. Това е пала. Ето е хижата, тръгвате по пътя и след гората тия поляни. Ето че търсите. Тук утре над хижата. Тук през гората тръгвате. Ще го намерите. Трябвате малко пеша. Имия. Ами днеска разстоянието е колко да е? Влади горе-долу. Има около 6-7 квадратни километра. Защото пътя няма после. Доста е, да. Това максимално бързо. Това е дебело, бе, спокойно. Това е дебело, бе. Ето няма да их пише. Мюнхен, 28, 29, 30, 31, Мюнхен шоу, сега ще има този месец.
цената е коя? Хиляда и 50. Това е пере обаче. 6-5.